Сега се прехвърляме в Прага, откъдето ни очаква Евгения Бернщайн. Добър вечер. Какво? Пандора Ликс, досиетата Пандора, взеха първата голяма политическа жертва в лицето на предишния министър-председател Бабиш. Но всъщност той по някакъв начин беше узрял. Разкажете малко. Здравейте от Прага. Да, Бабиш е голямата, една от големите риби в досиетата Пандора. Изборите, които приключиха уикенда, показаха, че има значение кои имена бяха изкарани на показ. Бабиш бе обвинен в пране на пари, в нечестни сделки и в скрити имоти във Франция. Разбира се, той отрече. Каза, че всичко това е пред избирателна така кампания срещу него, макар че как 600 журналиста от целия свят биха се наговорили да изкарат тези обвинения. Е, нищо, същото се чу и, и в София се чу също. Да. Все някъде има. Предстоят избори. Да. Другата му защитна теза беше, че е минала, целият му бизнес е минал одит през 2017, но според авторите на самия одит, той не е бил според международните стандарти, така че и тази теза леко издиша. Изборите преминаха, резултатите бяха много изненадващи. И само за секунда, Евгения, да ви прекъсна, само да кажете, че всъщност Бабиш имаше и има един шлейф от стари обвинения, свързани с усвояването на европрограми в неговия бизнес и така нататък. Да припомните и това. Да, премиерът все още действащ до 20 и някой октомври Бабиш е криминално разследван и заради сделките си и аферата Агроферт, така нареченото Щъркалово гнездо, за което съм разказвала преди във ваше предаване. Имаше многохилядни протести, неколкократни многохилядни протести последните 2-3 години срещу това, че не е морално човек с премиерски пост да бъде криминално разследван. За сега няма ясни резултати в Чехия, но пък Европейската комисия вече се обяви, че да, има съображение той да бъде осъден. Обаче, че не му е за пръв път. Да, не му е за пръв път. Какво става? Май има някаква новина или около президента на Чехия, Земан, който е възрастен, да си го спомним с онази прословута реплика, мисля, че беше някъде в Сочи или в Кремъл, беше с Путин и нещо се шегуваше, че на журналистите им трябвало калашник или някакво. Нещо такова имаше. Какво става с Земан и какво значение има това? Да. Ситуацията в Чехия след изборите е критична, така съвсем буквално казано, тъй като президентът Земан в момента е в болница. Вчера беше откаран в, доколкото знам, безсъзнание. Той има много дългогодишни проблеми със здравето, но точното му състояние е пазено в тайна. Той самия не иска да се разкрива, макар че в ситуацията в момента това е от критично значение за цялата държава, тъй като в негови ръце е връчването на мандат за нов премиер. Това според Конституцията може да отнеме без краен срок време. Всички прогнози бяха, че той самия казваше, че ще връчи мандат първо на най-силната партия, която и сега е тази на Бабиш, макар че според процентите всъщност победи коалицията с Поло или заедно. Кажете малко за тези победители на изборите, защото те мисля, че звучат доста странно така, за българските зрители. Да, да. Едните са пиратите, други кметовете, нали? Нещо такова.
Да, имаше през пролетта имаше сериозни статистически предвиждания, че за първ път Чехия ще стане първата държава в Европа и в света с пират премиер. Това в крайна сметка няма да се случи, но победителите от тези избори са коалицията Сполу или Заедно. Това е една коалиция на десните сили. Също огромен процент след Ано има коалицията пък на пиратите и кметовете. Интересното е, че всички те са всъщност десница. За първ път в историята чешкия парламент ще бъде какъвто и която и да е управляващата коалиция или партия, няма да има левица, тъй като за първ път комунистите от Втората световна война насам останаха извън парламента, както и партията ЧССД, това са социал-демократите, най-старата партия в Чехия, съществуваща още от 19 век. Партия, която имаше няколко премиера, партия, включително сегашния президент Земан беше премиер от тази партия и те бяха силната левица, бяха в управляваща коалиция с Ано на Бабиш. Така че това, според много коментатори, тук е истинска катастрофа. Като цяло за демокрацията, според мен и според много анализатори, е победа, макар че предстои да видим, но като цяло, че парламента ще бъде без левица, не е приятна новина. Накрая само да кажа на зрителите, че ние утре вечер ще говорим с Весела Чернева за това какво става в Полша, където нещата може би минават червената линия с това решение на Конституционния съд да не признае върховенството на европейските закони над националните, но има ли някакъв повей на евроскептицизъм изобщо след тези избори, изобщо в Чехия? И втори въпрос, и така завършваме, Евгения. Отзвук от Курц в Чехия, отстраняването на австрийския канцлер. Та първо, за евроскептицизъм долавят ли се някакви повеи или не? Ами, вижте, също друга новина е, че крайната екстремистска партия СПД, която е твърдо против членството на Чехия в Евросъюза, влезе в парламента, но не с голям процент. Няма да има как да сформира коалиция с Ано на Бабиш, тъй като Окамура, техния лидер, заплашваше с референдум за излизане извън Европейския съюз, така че се надявам това да не се случи. За сега това не е на дневен ред. И вероятно управляващите ще са проевропейски. А по отношение на Курц? Курц, да. Интересно е, че Курц, той беше приятел и е приятел с Бабиш, с Орбан, с Качински, не знам колко се говори това. Той и с Борисов беше, както Борисов го наричаше, моят приятел. Курц. Млад, симпатичен, но популист. В Чехия коментарите са такива, че той, че това е край на популизма в тук нашата в Средна Европа. Отслабва се много, Орбан остава без приятели. Губи Бабиш, губи Курц. Той, Орбан, беше преди една седмица на посещение тук в подкрепа на Бабиш. Така че сега остава и без него. Явно не му се получи подкрепата. Курс пада. Коментарите тук са и такива, че ако това се беше случило в Чехия, като естествено, че може да кажем същото и за България, никога не би подал оставка. Биха се написали 2-3 статии и за Чехия се отнесе. Същото имаме Бабиш, който така и не подаде оставка, въпреки всички сериозни обвинения.